година от миналогодишната среща. Тези дни, когато принц Алберт се жениши и се оказа, че новата принцеса е от Южна Африка, но е блондинка и с сини очи, като влезла в същата зала, където нейната свекърва, която там някъде от небето горе гледа, е била също блондинка и Шарле казала нещо много важно. Това, че съм руса и с сини очи, не ме прави да приличам на Грейс, което говори, че всяка блондинка си има своя индивидуалност. Много сложно е, ретро, нищо не разбрахме. Блондинки, кой искаш? Да на другите са ме разбрали. Я ще помоля Борислав Муравенов, председателя на автомобилния клуб Пловдив, да дойде, защото по-добре от мене може да представи това абсолютно бижу, защото то не е само автомобил мини, но отзад има нещо, което е ново и невиждано до сега. Заповядай, Бориславе. Благодаря. Това е автомобил Rover Mini Cooper, който е юбилеен и е произведен на 1999 година, в чест на 40 години от произвеждането на първия Mini Cooper 1959. Ремаркето, което виждате отзад, е ръчна изработка, направено от друго купе, което е разрязано на две и след това е регистрирано и в момента е авторско. Така че автомобила е в този вид, в който е бил преди 50 години, с тази разлика, че е малко по-съвремен, има въздушни възглавници, инжекционна двигател, дискови спирачки и така нататък. Благодаря. Аз искам да добавя нещо от блондинките. Това е за милионите, като мен, а не за такива високи като Оля. Оля, аз обявих, че това е автомобил твой, малко така преекспонирах, но това е Ники, той е собственик на този Линкъл. Той е мечтал да си го купи, запознайте се. Ето давам първо микрофона на Ники да го представя, твоите реплики, като автомобил достоен за твоите бедра, да го представиш и ти по някакъв начин. Заповядай, Ники. Благодаря. Автомобилът е 79 година, класическа, не е някаква специална версия, има да се хартие. 6600 кубика, 149 конски сили. Абсолютно оригинално състояние. Няма екстра, която да няма. Характерно е, че за 79-та година има мултифункционален автопилот, неща, които 79-та година нито Волга, нито Лада, нито Жигула и много други не са мечтали да ги имат. Тази година е първата, в която няма възможност да му се радват. Половинката, вашата половинка. Херцог, Васил Георгиев, понеже иска Графина да се запознае с теб, заповядай. Вие сте на Алфа Ромео? Той е собственика. Здравейте всички, Васил Георгиев се казвам. Колата, с която съм дошъл днес и се надявам много време да я караме, Алфа Ромео Спайдър Дуето. Това е първата серия от спайдери, които се произвеждат от 1966 година. Реставрирана е в продължение на 4 години и половина. Всичко поне е оригинално, върви добре, 5 скорости, 4 дискови спирачки. Смятам, че е бърза направите и стабилна в завоите. Но мисля, че добре се получи, така както вие виждате. И да продължаваме нататък. Графино има още една Алфа Ромео. Да, заповядай. И предайте на вашата съпруга, че ако сложи една хубава боя на главата, ще стане блондинка и много ще й отива. Но преди всичко да слуша вас. Взаимно се слушам. Много хубаво, радвам се за което. И да се снимаш там, Графини, да се снимате. Графини, какво си искаме да ме Баща кола. Любим. Тя е в типичния цвят Алфа Росо, по-тъмното червено, за разлика от Ферари. Значи, ако това е последното истинско творение на Батиста Пининфарина, това е Джорджето Джуджело. В 76-та година в Южна Италия се открива завод на Алфа Ромео и почват да правят коли Алфа Сюд. Спортният вариант на Алфа Сюд е Алфа Сюд Спринт.
Само 80-та година има 11 стачки в завода на Алфа Ромео и оттам почват проблемите с качеството. Цветът е много хубав, това е цвета на любовта. Душата, сърцето на велинградските ретро-любители и мотоциклетисти ретро. Той е един изумителен свещенослужител, човек със сладкодумие. И за да не му вземам думата, защото моето слово ще избледне пред него, то давам веднага микрофона. Заповядай, отче. Аз специално тази година съм се представил с един военен мотоциклет. 51 година, първия следвоенен модел на М61, 650 кубика. Мотоциклетът е закупен от Видин. 2 години се възстановява и сега е в този вид. С него се пътешества, пътуваме и наистина мотоциклет е в движение и няма никакви проблеми. Стига човек да има желание да го експлоатира. Също тук има един събрат, който от Велинград, той се представя с едно BMW R12. Да ви представя моя мотоциклет. BMW R12, 40-та година. Да, за този, който е срещу вас. Да, той е и с интересна история. Ще ви я разкажа. Когато руските войски нападат пред Германия, е изоставен мотоциклета в Чехия. Поради липса на гориво. Български работници, които последствие в Асеновград възстановяват водопровода на същото населено място, го закупуват. И се идва в България. Този мотоциклет аз го намерих в една изба и на части го изнесахме, защото буквално беше зазидан, тъй като пристроен друг гараж по него и нямаше как да излезе. Колата е закупена преди 10 години от Германия, но не съм я закупил аз. Колата е закупена от софийски граждани преди 10 години, след това се закупвам преди 2 години. Все още има много да се желая по нея, все още не съм започнал реставрация, но съм активен участник в движението ретро автомобили и желанието е повече, отколкото имам възможност да го направя.
показан първият реставриран в страната ни автобус Чавдар. Уникатът, произведен през далечната 1979 година в Ботевград, е реновиран в продължение на 2 години от бургаската общинска фирма превозвач. Интересът е доста голям. Общото за момента ние се стараем да предизвикаме нещо в хората, което да ги радва, да не се забравят старите автобуси, които са използвани 20 години. Автобусът ще бъде първият експонат, който ще бъде поставен в новия музей на транспорта, който ще бъде изграден в Бургас. Най-атрактивният автомобил обаче безспорно е Рено Мона Стела, произведен 1930 година, собственост на бургаски колекционер. Автомобилът се отличава с изключително луксозното си за времето купе. Той е напълно реновиран от собственика си. На парада можеше да се види най-малкото BMW и рали легендата Lancia 037, печелила световен рали шампионат през 80-те години на миналия век. Не по-малко интересна е и Волга Газ 21 с дизел двигател на Ровър, произведена през 1967 година. Парадът събра повече от 100 експоната от България, Турция, Гърция и Сърбия. Автомобила на баща ми, той го е взел, той го е закупил, след което го е реставрирал и сега продължаваме да го поддържаме заедно с него и да посещаваме такива събития. А какъв интерес предизвикват тези автомобили в хората? Радват ли ни се? Ами основно усмивки, да. Забавляват се, защото не са виждали такива, те са стари коли и рядко се виждат. Обикновено усмивки. Автомобилите потеглиха на парадно шествие из улицы. Бывала наша съемочная группа. На выставке каждая машина – раритет. Всего около 2 десятков красавиц. Автомобили подбирали с особой тщательностью. Подбирали машины по состоянию, по году выпуска. Наиболее старые машины искали. Конечно, хотелось, чтобы машина была с историей, чтобы она была наименее подвержена какому-то изменению, тюнингу, да. Ценители отечественного автопрома подметили, чем машина больше приближена к оригиналу, тем она ценнее. У Дмитрия на реставрацию Победы 53-го года выпуска ушло 2 года. Авто он нашел на свалке и поначалу хотел разобрать на запчасти. Но в итоге решил сделать открытый вариант. Срезал крышу, покрасил машину, сделал кузов жестким. На такую форму кузова меня вообще натолкнула старая фотография, которую я нашел в интернете. Фотография ориентировочно 50-х годов. Такие машины с таким кузовом завод не выпускал. Но они штучно производились на военных мастерских, то есть на военных автомобильных заводах. Буквально несколько экземпляров для проведения парадов. Салон автомобиля стандартный для автомобилей «Победа». Просто обновлены обшивки сидений и дверей. Приборы, все сохранено, как должно и быть. Также педали напольные. Все это соответствует году выпуска. Почувствовать себя героем советского кино здесь мог каждый. Посетители то и дело фотографировались с легендарными авто. Самые популярные кабриолеты, конечно, так называемая «Молния» ГАЗ-21. Понравилось абсолютно все. Особенно понравилось количество черных молний на этой выставке. Очень понравилась особенно машина, которая стоит там, у которой диски белые с красным. Это было очень круто. Здесь мне понравилось, что разнообразие и довольно высокое качество машин, которые, в общем-то, которым вспоминаешь свою молодость, которые были, может быть, у самого тебя, на которых сам, может быть, ездил на каких-то машинах. Очень вот понравился, как сказать, вот москвич, это самое, запорожец, ушастик, как его в народе называли. На выставке зрители познакомились с историей раритетных отечественных автомобилей. Многие